Здравейте и с прогнозата за времето. През следващото денонощие страната ще е под влияние на преминаващ студен атмосферен фронт. Ще преобладава облачно време и на много места ще превали. Вятърът ще е предимно умерен от север-северо-запад и с него ще продължи да нахлува студен въздух. Дневните температури чувствително ще се понижат, максималните на север ще са между 15 и 20 градуса. На Черноморието ще е предимно облачно с валежи от дъжд, максималните стойности там ще са между 20 и 23 градуса. В южните райони от страната ще бъде облачно, на повече места с валежи, по-съществени след обяд в Рило-Родопската област. Максималните температури в тези райони ще са между 22 и 27 градуса. София през деня ще бъде около 18 градуса. Над планините ще е облачно, в много райони и мъгливо. Ще има превалявания от дъжд на повече места и по-значителни след обяд в Рио-Родопския масив. Ще духа до умерен по високите открити части силен запад-северо-западен вятър. Над Пиренейския полуостров ще бъде предимно слънчево в следобедните часове с краткотрайни валежи в северните и в източните райони. Краткотрайни валежи ще има и в крайните южни райони на Франция. Над останалата част от Западна Европа ще бъде слънчево. Предимно слънчево ще е времето и в централните части от континента, като по-значителна облачност ще има над Северна Германия, а в Полша се очакват и краткотрайни валежи. У нас през нощта срещу петък и в петък сутринта валежи ще има на места в югоизточната половина от страната, а от северозапад облачността ще започне да се разкъсва и намалява. През почивните дни ще преобладава слънчево време, главно в събота преди обяд, над източните райони с временни увеличения на облачността. Вятърът ще отслабне, а в понеделник дневните температури ще започнат да се повишават. Такова време ни очаква, останете с TV+.